Здравейте хора, днес играем Roblox. Абонирайте се за канала с камбанката и пращам нотификация всеки път, когато качвам видео. И така, почваме сега да играем. Първо да сме да скина, че няма съм някакъв бездомник тук. Next. Не така е. Това е на аккаунт. Чайте. Така трябва да това махна. Purchase. Switch. Ще бъда рицар. Нови ме аватар рицар, хора. Сега влизаме у Гори Атак Experience. Няма влизам тук. Влизаме у Deadball. Сега върви както трябва. Сега върви всичко както трябва. Ще намалим Roblox-а. Ето нежак, да се чувам добре. Deflect. Трябва ми повече атаки, по-големи атаки. По-големи катания иска да кажа. Чайте малко да намалим звука, че направо гъмжи тая музика, хора. Гъмжи. Направо гъмжи. Направо ми гъмжи музиката, хора. И направо... чакай малко, човек. What the fuck? Защо сега ми иска левели? На първото видео качих, не ми искаше левели, ало! Тая игра е бъгала, явно. Мале, дори не си използвах и както се трябва. Как не си таком скил, човек? Каква е тази гадна катана, бе? После сега е така. На едно место. Не, човек! Разсеях се. Не, това ме оправдаха ме. Няма да е този път. Няма да играем нито Грани, нито тия Murder War Machines. Може. Но защо не ми се чува много добре гласа? Ало! Така ли тя ми е гласа? Extendo microphone. Аудио. Нещо не ми е такова. Не би го такова много добре този гласа ми. Така. Skywars няма да играм. Има ли нещо интересно? Грани и не ми се играе изобщо. Ако някой иска да играе Грани, да отива и да си я играе. На тази игра обаче съм много зле на Aimbox-а, между другото, хора. Aimbox? Хора, играл ли е някой Aimbox? Пишете в коментарите някой играл ли е Aimbox. И ако иска някой да играеме двамата, да им напиши коментари името, смисъл няма проблеми. Почваме да играем и тъй. Направо мога да направя видео с него както си иска и така. Абонирайте се за канала с камбанката, пак повтарям, защото нямаме никакви абонати, а пък ми трябва, да искам я да стана малко по-известен, малко от малко. Все пак с Филм Костурков се опитваме да стигнем абонати.
да имаме повече абонати, да можем да играем. Човек. Аре, бе! Никой аз не мога да убия. Ма че не мога да го целя. Трябва явно да се намаля на мишката сензитивито. Сензитивито на мишката. Аре, 25 глава. Аре, бе, човек. 25 глава и не можа да го таком. Справим, хора. Няма проблеми. Просто не мога да играя много добре тази игра. Спи. Гледай сега това нашия копрай, гледай ги те копрай. Вой, направо ги убивам. Айде! То беше с някакво по-добро оръжие сигурно от мен, да го знам. Ти нещо по-различно е, някакъв бърст. Ама прича като фамарст. Готика 47. 2. Бърст не е фамарст, чат. Гледайте ли го? Забавния канал. Гледайте ли Крунко Стурков най-вече? Там частно в даната правим колаборации направо. Аре, бе! Оп! Ама защо стрелят? Как да презаредя? Се презареждам. Оп! Аз бягам, съм така. Що стига? Винаги капсулка, винаги го натискам, не мога да си обясня. От заяц, бе! Мой човек, от заяц имаше човек, ама намекът не ми е уред. Играта и леко остава. Няма снайпа. Майко, как ми лага. Айде, ла. На колко беше? Де я знам на колко беше. Тук май не показва. Но! Се презареждаш. Ари, бе! Асист! Ама те са били лошите, бе! Аз винаги знам, че те са били лошите. Аз съм 10. Аре, честно. Много ми е трудно с това. С R, не бе с E. Не с E. С R. Що лагва така, е? Абе, защо лагва тъй? Да, я знам и аз, що лагва тъй. Хора, и аз не знам, що лагва така, но явно имам проблеми. Аре, бе. Твоята кожа... Печелихме. Тън. И това беше от сега. Надявам се да ви харесва видеото. Ако е така, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала.
Айде, чао! Чао от мен!